Здравейте, аз съм Шарл Хекс и добре дошли в клипът с въпроси и отговори. Това ми е картоненото братче. Ще снимаш ли в канала Васил Калинчев? След около 2-3 седмици там клиповете ще бъдат подновени, така че влогове отново ще има. Като цяло как започна с всичко това и занапред ще има ли нови и яки проекти? Ами всичко това започна като едно предизвикателство от момче, което също снимаше в YouTube. За момента той обаче не качва или поне не го следя от доста дълго време. Започнах го, честно казано не мислех да се занимавам сериозно, защото не разбирах, не ми беше толкова интересно, аз повече си наблягах на лигавщините, все пак бях малък, тогава момчетата им почва пубертета в 7-ни клас и аз точно тогава реших па да започна да снимам. Честно казано големи простоти има в миналите ми клипове и затова някои си мислят, че аз съм същия като преди, защото включат някой клип, навират от коя дата и кажат, е бах ти простак или нещо от този род. От тогава и лексиката ми се промени коренно, понеже аз си говорех на нашенския диалект, който е ужасен, а в момента това може би не се усеща грам. Мяташ ли скоро да имаш деца? Що за въпрос? Естествено, че не! Наистина обичам малките деца и обожавам да си играя с тях, но не! Просто не мисля да си слагам веригите толкова млад. Каква ти е колата? Колко много въпроси имаше с тази кола? Мале, мале. Ами, колата ми е Golf 5, но съвсем скоро ще остана без кола, понеже няма да ми се налага да я ползвам и затова я продавам. Доста дълъг период от време ще си ходя пешачка. Васе, каква марка ти е телефона и ако може го покажи? Лов за теб, лов и за теб мен. Ами, телефона ми е iPhone 7, показал съм го и в предишното издание на въпроси и отговори. На колко съм? Много ми е интересно защо имаше и толкова много въпроси на колко години съм. Първото, което е, мисля, че всеки знае кой набор съм. И другото, което е, в канала ми пише, та за хората, които все още не знаят, аз съм на скромните 19 години. Коя зодия си и имаш ли трудно постижима мечта? Зодията ми е Козирог, а за мечта, честно казано, не съм от хората мечтатели. Колко съм висок? Ами, не съм от най-високите мъже, но съм 1,73. Пица или бургер? Мале, в каква дилема ме вкара човек. Няма как да реша. Но честно казано, бих предпочел бургера, защото ще ме наяде повече. Като малък, какъв искаше да станеш? Оле-ле, майко. Ами като малък много исках да стана лекар, но постепенно с времето това просто се отми и в момента нямам никакво желание да стана лекар. Ще правиш ли песен? С този моя меден глас само за песен съм. Кое е първо? Яйцето или кокошката? Е, на този въпрос с много голям кеф ще отговоря. Не знам защо хората спорят и търсят някакви факти кое е първо, защото е очевидно, че яйцето е първото. Сега! С моя интелект ще ви докажа защо. Няма как е така от нищо да се появи една кокошка. Кокошките са се появили от кръстоска между някакви си две животни и оттам се е получило първото яйце. След което се появила кокошката, тя снесла други яйца, родили се още пиленца и така планетата се навъдила с кокошчици. Това са факти, не ми се смей. И е логично. На колко години е приятелката ти? Това. Тъй като имаше адски много въпроси, свързани с нея, сега ще отговоря на всички, без изобщо да ги чета, понеже знам какво ви интересува. Та, започваме с това, че сме от 9 месеца заедно. Също така е висока 1,52 м. Поради което много хора ми казват, че съм педофил, защото изглежда малка. Но тя е на 17, въпреки че изобщо не й личат. И да, спокойно не съм педофил. Другото, което е, че тежи все едно една турба от била, пълна с продукти. Сам ли живееш и имаш ли график за снимане? За момента не живея сам, но след 2 седмици точно, вече ще живея аз, брат ми и един мой приятел. Другото, което е, да, имам си горе-долу график за снимане, но не винаги се водя по него. Имаш ли мечтана дестинация? Много бих искал да посетя някоя дива джунгла на Африка. Да ти видя сестричките змиите. Опа,
нещо, което изпуснах за нея. Как се запознахме? Нашето запознанство беше много интересно. Предметът, който ни запозна, беше един ароматизатор на един приятел в колата. А преди това беше отборът на Барселона и като цяло факта, че тя риташе с топка на Барса. Можете ли да си представите, че тя е играла футбол? В смисъл, аз ако рипна топката в нея, то не знам. Каква ти е любимата марка кола? Естествено, Чалди. Спъвал ли си се на равни повърхности? Мале, мале, няма по-сакат човек от мен. Падал съм толкова пъти на равен асфалт и даже веднъж си свалих кожата и дядо ми после искаше да я отреже с нож, защото се държеше на ей толкова кожичка и отдолу се виждаше кокълчето и беше толкова гнусно. Ама все пак, аз най-на го взех една лепенка, мушнах си кожичката обратно на коляното и лепнах отгоре. И в момента имам едно белече, което обаче не се вижда на камерата от толкова далеч. Алкохол употребяващи. Никога в живота си не съм пил. Кой е по-голям? Ти или Илиян и с колко? Мале, твърде много итам. Ами, той е по-голям с 5 минути. Баси гамото. От колко време се занимаваш със спорт? Честно казано, откакто се помня, винаги съм тренирал нещо. Независимо какво. Още гледаш ли детско? Имаш предвид дали гледам анимации? Естествено! Аз обожавам анимациите и аниметата. Поради тази причина съм изгледал почти всички анимации, които има, единствено сериалчетата, така съм ги малко пропуснал, понеже ако почва да гледам едно сериалче, не мога да го спра, а то отнема адски много време и да, гледам да не губя времето за такива неща. И последен въпрос за днешният епизод, който е специално подбран. Кога ще снимам с Деянчо? Ако не знаете за кой става дума за This is Dean. Деяне, моето момче, ти обеща, че ще ми пишеш къде си, защо те няма. Той човека каза, ще ти пиша другата седмица, то мина почти месец, па него го няма. До тук ще приключваме с днешното издание на въпроси и отговори. Ако искате да гледате още един такъв клип с други въпроси, не забравяйте да харесате този, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Освен това, за хората, които не знаят откъде са тези въпроси, те са от Instagram, така че ако не сте ми последвани, може да го направите. Линк към него ще откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!